Здравейте, аз съм Митко Тончев. Днес ще направим свинско с прясно зеле, но преди да започнем с готвенето, абонирайте се за канала и цъкнете камбанката, за да виждате първи нашите нови рецепти. Ако сте гледали предните ни две видеа, вече знаете, че съм част от поредицата Готви с Lidl. Нямам търпение да ви вдъхновявам с още кулинарни идеи, вкусни ястия и полезни хитринки в кухнята. Да започваме! Необходимите продукти са зелка, свинско месо, олио, домати, вода, червен пипер, дафинов лист, сол, черен пипер, чубрица, пресен магданоз. Първото нещо, което ще направим, е да си овкусим месото. Ако месото ви е по-ядро, можете да го нарежете, но на нас този размер ни върши работа. Посолявам месото добре, добавям черен пипер и ще си увалям месото в подправките. За да се овкуси месото равномерно, можем да го оставим за по-дълго време да се маринова с подправките. По този начин сота ще проникне вътре. Обаче не е никакъв проблем и директно да започнем да готвим. Ще си добавя малко олио в тенджерка на висока температура. Ставям месото в загрята мазнина, за да се запържи. По-добре е месото да има повече място в тигана, за да може да прихване златист цвят, докато се запържа. Ако бях сложил много месо наведнъж, за да изпълна цялото дъно на тенджерата, месото общо взето ще започне да се вари вместо да се пържи. Докато месото се запържва, ще си нарежа зелката. Тъй като зелката ми е прекалено голяма, ще използвам само половината от нея. Нарязвам я на едри парчета, може да се каже купчета, но не е точно. Идеята за по-едрото нарязване е да има време месото да се сготви преди зелето да е станало на каша. Виждате, месото на този етап се е запържило от едната страна. Обръщам го, за да се запържи и от другата. Междувременно ще си настържа доматите. Правим малък разрез на дъното, за да може, като ги рандосвам, да се отдели ципата. На този етап месото ни е готово и ще си го отделя в една купичка. Оставям го на страна и в същата тенджерка си добавям зелето. Сега си запържвам зелето за около 5 минутки, докато съвсем леко умекне. Зелето е готово на този етап. Може би е малко по-сурово, отколкото баба ви го прави, но идеята е, че ще го готвим дълго време с месото, за да може то да стане крехко. Добавям доматите, добавям месото, един дафинов лист, съвсем малко чубрица, червен пипер, малко черен пипер и разбърквам. Сега намалям температурата на котлона до минимум, добавям горе-долу половин чаша вода, слагам капака и го оставям за около 1 час. Може от време на време да го разбъркам. Така изглежда готовата манджа и е време да я сервираме. Ставам си една основа от зелето и отгоре няколко парченца от сготвеното месо. И накрая декорирам с малко магданоз. Ето така изглежда нашата готова манджа. Ако рецептата ви е харесала, дайте един палец нагоре и ми напишете в коментарите дали предпочитате свинското с прясно зеле или с кисело. Чао и до скоро!